моите деца тук спът. Гледай как ми светят очичките. Спът на диванчето, котенце, кученца, заедно, котенце, кученца, светят им очичките. И тук да ви покажа моята майка. Падна и си струши кръка. И сега е в леглото. В леглото ето моята майка. И аз се грижа за нея. Ето моята майтица, милата, падна. Струши си кръчето. И сега е в леглото. И 10 дена на легло. Тук е нейната стая. И тук ние се грижим за сестра ми за нея. Ето. Това е пералната. И тук ето котката с маленьките котенца. Котката има малки котенца. Ето ги децата, маленки писенца. Маленки котенца, сладки. Сладки котенца. Виждате ли, ево и Димитринка бременна, скоро ще има бебита. Бебита, ето тук се държат тиквите. Тук ми са дървата, продукти, земнина. Тук ми е салончето и тук спът кучета, котки на диванчета. И вънка е много студено днеска. И ето, кокошките ми, петлите ми навънка, юрдечките ми, градината, студено, ето юрдечките там, кокошките ми, свободни кокошки, студено, нищо не може да се работи навънка, ето ми кадрав петел, ето и там, и градината, рязах дърва вчера, и това е ремонт брая. И до някъде. Димитринке, къде отиваш? Ето и Митко. Всичко навънка студено. Прибирам се вкъщи на топличко. Чао, чао. Чао, чао. Привет от България. Стефан. Студено, зима.